проектът Калейдоскоп най-накрая стана реалност. След 22 месеца работа на повече от 15 компании, подкрепено от повече от 15 медии с над 50 доброволци. Трябва да имаме лично отношение към всичко, което ни заобикаля. Основата на всяка една технология е човешката ръка. Сме едно министерство, което много иска да развива все повече и повече научно базирана политика. За мен е много голямо удоволствие да присъствам тук на тази прожекция. Трябва хората да бъдат информирани и да знаят какво се случва около тях, за да може да заразят останалите хора с добро и позитивизъм. Смятам, че планетата и обществото ни има шанс. Не съм виждал подобен аналог. Даже по едно време се насълзих. Този филм е безкрайно докосващ. Промяната зависи от всеки ден.